Повечето връзки имат по-изменени ценности, отколкото в миналото, както са ни разказвали баби и дядовци. Играем лекичко. Кой имал нещо, то да почва да се губи. Здрасти, как се казваш? Кристиян, На колко години си? на 16. Имам няколко въпроса към теб. Кой трябва да плати сметката на първа среща? Задължително момчето, понеже като мъж е била твоята инициатива да я заведеш на среща, няма как да я накараш тя да плати. А къде е най-доброто място за първа среща? Според мен по-добре е на кафе или на парк. Ако не ти хареса, може бързо да си тръгнеш. Не знаем в днешния Инстаграм какви момичета има. Коя е най-голямата лъжа, която някой ти е казвал? Тук само бойците ще знаят, играем лекичко. Ако някой го е разбрал, може да напише в коментарите, защото аз не можах да разбера. Колко време според теб трябва да продължи един talking stage или така наречената занимавка? Според мен не повече от 3 седмици, защото след това се протаква и ако е имал нещо, то да почва да се губи. Какво смяташ за връзките в днешно време? Повечето връзки имат по-изменени ценности, отколкото в миналото, както са ни разказвали баби и дядовци. Някои от тях все пак работят, обаче за съжаление повечето не. С най-голямо удоволствие ще ти дам подаръка от Red Pill, който е 20% отстъпка. Може да използваш този промокод, да влезеш в сайта им и да разгледаш какво предлагат. Благодаря много. Ако питате, това не е реклама.